А, кажи нещо сега да те чуя, какво ще кажеш? Ами се вади, че най-добрата фирма в света, аз много го харесвам. Ама фирма за какво? Ми фирма за струни. То е ясно, че е за струни. Струните. То е ясно, че е за струни, да, нали така? Да, той си е ясно. Така? Също са много хубави. И особено Саварец Електрик много ми харесват. Саварец Електрик? Ага. Това са много скъпи струни. Обаче си заслужава цената, нали? Ти сега със Саварец ли си в момента? Да. Я да чуем как звучат. Добре, добре. Окей, да, има хляб. А на соло как биха звучали? Добре, добре, стоп. Браво, бе. Звучат хубаво. И Тео. Какво сега ще правим? Сега започва първи открит урок. Ти свирил ли си с Саварец някой път? Да, разбира се. Свирил съм класическа китара, където тези струни са стандарт. Така. За качество сред много китаристи. Да. Някой звъни по телефона, ние ще продължим да записваме. И какво? Освен това, за електрическа китара... Ало? Това са струни, които имат... Да, имаме открит урок в момента. Може ли малко по-късно да звъните? Добре, ама нека сега ще запишете, ама сме на една лятна академия и имаме открит урок. И в момента работи една камера и правим рекламна клип за Саварец. И моят колега говори, ай се обадите след 15-20 минути. Окей, аре, чао-чао. Я? Отначало. Какво казваш за Саварец? Сега кажи сега. Саварец... Ти какви струни взе с нощи? Какви струни си избра? Nickel Explosion 1055. Що избра тия струни? Най-вече ми отговарят като размер. Да. И аз напоследък свири с по-дебели струни, така че... Що свири с по-дебели струни? Ами... Това е една идея, която дойде от Хенри Гарса, китариста на Lost Lonely Boys. Четох едно интервю и това беше вдъхновение за мен да започна да пробвам с все по-дебели и по-дебели струни. Много интересно. И гредувам на моята китара, слагам никакъв плек по-тънки, почивам си, след което слагам дебели струни, за да мога да... Що избра? Да изграждам повече... Сила повече неща да става достъпни за мен, да, дори с по-дебели струни. Много интересно. От друга страна и тона е по-различен, по-масивен. Я кажи... Но Саварец предлагат всякакви размери. Да, така, но я кажи, защо избра никел, а не хром? Защото пише, че са лят има или нещо. Не, те са с никелово покритие. С никелово покритие. Да. От този размер видях, че има само. Те са по-твърди, така ли? Чистия никел е с малко по... Консистенцията е такава на материята. Да. Че се усеща малко по-твърди. Самата материя е по-здрава. Но когато е стоманена на струната, звучи по-светло. По-светло? Да. С никелово покритие само. Ами така. Какво ще правим сега, в момента? Сега започва първият ми открит урок за тази лятна академия, скрабът на 2013-та. Ще направим основни базови техники, като вибрато, легато, бенд, слайд, продължение на два дни. Утрешния урок ще бъде продължение на този, днес просто ще поставим началото. Така ще раздам материали, които в последствие хората могат да си работят по тях. Да. И ще опитаме да свирим заедно. Включително и утре идеята ми е да направим едно общо парче, което също да влезе в концерта, което ще бъде продукт на този семинар. Да. Да, това е експеримент и ще видим дали ще успеем да го направим. Да започваме. Аз ще започна с едно парче като интродукция. Просто една минута за начало и за запознаване. След което ще започна да говорим по конкретните упражнения. Ехо!
Нещо става с кабелите. Ами... Съни, яй свири нещо ти, бе. Буги-вуги мамба, можеш ли да свириш? Аре, свири да видим ако си. Добре, стига. Аре. Това може ли да го направите за три китари с твоите момичета, познати момичета? Да. Искате ли вие? Добре. Добре. Тео готов, нали? Няколко летни упражнения и ще говорим за, както казахме, основни неща. Първият материал, който съм взел е от една книжка, която е за загряване. Не знам колко от вас загряват преди да свирите на китара, но това е много важно. Вчера или онзи ден, когато Оги пред огъня свираше на негова пиеса, той каза: аз започнах с интродукция, пиеста не беше от самото начало, но той имаше нужда от време да загрее към инструмента. И това е нещо много важно. Много е важно да умеем да започнем с един тон и да видим различните нюанси в този тон. И когато ви раздам тези материали, освен упражненията, които са написани, там има и статия, която можете да прочетете. И там има няколко важни стъпки. Една от които е да отпуснете ременете си. Да отпуснете ръцете си и малко да... Свирането, колкото и да е парадоксално, да започне с пауза. След което ще се опитаме с различни приеми да извлечем повече от един същи тон. Моята идея е тези неща, които ще правим, да са приложими за всички китари. Всеки от вас, който държи класическа или акустична китара с метални струни или пък електрическа китара, да може да ги направи. Затова молбата ми е, който е включил драйв, просто да мине на чиста китара. Аз ще направя същото. Освен в някои примери, които давам. Така че да можем да има една обща звучност. Всичко това ми напомня на идеята за гръцки хора, който е полуговорящ, полупеещ. Но една препратка към античността, каквито тук обичаме да правим на тези академии. Особено с Оги, който е бил на предишни издания. Също е бил свидетел на разговорите и на цитатите, било то музикални или така, литературни и философски от античността. Затова първата техника, с която днес ще започнем, е вибратото. Много често гледаме на него като на някакъв трик, като на виш пилотаж и като че ли то получава такова място в различните статии, школи, уроци и така нататък. Но това, което ще видите от един опитен инструменталист, на какъв ти е струен инструмент, било то китара или цигулка или чело, едно постоянно присъствие на вибратото, и като че ли това е нещо, което дава много, много класа, което хората придобиват с опита и което е като огледало на свирането им. Когато вибратото и начинът, по който го свирим, се промени, това обикновено е маркер, че
цялото ни свирене е преминало на нов етап. И тук възникват много въпроси. Как да свирим вибрато? Кога да го свирим? Според дължината на тона, който го правим и така нататък. Ще ви покажа няколко различни начина, които ще опитаме, но точно поради тази способност на вибратото да развива свиренето ни и да бъде огледало, точно заради това си мисля, че е това много подходящо начало на свиренето на китара. Всеки от нас би могъл да започне да свири на китара, дори да не го е правил преди по този начин. Не го виждам толкова като напреднала техника и така нататък, но отпускането на раменете и след това ръцете ни да останат отпуснати по време на свирането на инструмента също е много важно. Така че от време на време проследявайте дали нямате излишно напрежение в някои от мускулите, които използвате да свирите на китара. Може би някои от тези, които са твърде напрегнати, може би не има там място, може би са излишни или просто имат необходимост да се отпуснат. Това е на всички инструменти. Това важи за който свири на барабани с палки и така нататък. Моето впечатление е, че това напрежение е малко излишно и много китаристи имат впечатлението, че колкото повече са стегнали ръцете си, толкова по-бързо могат да свири, защото знаете, че това е цел на много китаристи. И ще се опитаме да направим точно обратното в днешния урок. Да свирим бързо с отпуснати ръце. Да. Това е възможно. Това, което ще направим днес е... Аз все пак ще стъпя на тези материали като основа, защото ще ги получите след това, за да може да си работите по тях вкъщи. Това, което ще направя е да, следвайки тези упражнения, да отида на седна позиция. Тези от вас, които могат да направят баре на всички 6 страни, тук ще получат... На седмо пракче. Седмо пракче ще получат интереса на кората. Седмо пракче е такова, което ни дава и флажолети, освен всичко друго. Тук ще говорим за Питагора, за обертонове, за това как е възникнала системата на музиката. Това е една друга интересна тема, но може би предмет на един друг семинар сега. Темата ни е за вибрато, или поне първата част. Сега, това, което ще се опитаме да направим, е да вземем всички тези тонове на седма позиция и да опитаме различни видове вибрато, като начало според това кой каква китара държи. Първо нека да ви демонстрирам. Ще ви покажа различните видове и ще чуем по какво се различават. Идеята на упражнението е, че докато го свирим, ще минем по-отделно през всички 6 струни, но аз ще дам примера първо на една от тях. Нека да бъде, да кажем, трета струна. Ще започна от класическите инструменти, така движейки се в историческия ред, по който китарата се развива. За класическата китара е характерно цигулковото вибрато, при което отклоняваме струната по посока на хоризонтално, линейно, някак по продължение на струната. Дърпайки назад, тона става по-висок, бутайки напред, тона става по-нисък. Може би да се усиля малко, да се чуе това. В този случай е важно пръста ви да е фиксиран в една точка и да не се мести. Това на електрическите китари е трудно, когато го правите на първите три струни, защото те нямат тези намотки. Затова, може би, нека да мина на четвърта струна, за да е сигурно, че това ще се получи по най-добрия начин за всички. Едно такова движение. Добре, и сега ще бъде интересно да се чуем като хор, ако всички направим това по едно и също време. На четвърта струна. Но нека да видим дали не изпускам нещо важно. За сега държим палците си отзад. Все още има допир с кой пръст трябва да натиснат? С трети? Всички да го направят с трети пръст. С трети пръст. Всички да го направят с трети пръст. Чудесно. Всички са намерили. Седмо пръст. Това наистина като гръцки хор звучи.
След това, сега ще направим всичко това върху един тон, но след малко ще направим вариация на това упражнение, в което всеки ще изсвири, т.е. на отделни групи ще изсвирим различни тонове, ще видим какъв акорд ще се получи. Така, може би изпускам нещо важно. Това, което в последствие можем да направим като развитие на този тип вибрато, е да отпуснем палеца си. Това по принцип е така малко, как да кажа, цигулково виброто. Неприемлива идея за класическата китара, понякога да отделим палеца си от грифа, но... Да, виброто става много добро тогава. Можем да го направим и... Да, след това се сещам за една друга вариант. Характерно за луковите струнни инструменти. Характерното. Да, това вижда китара по същия начин. Да, значи, какво е характерно за този тип вибрато? Какво се случва с височината на тона? Значи, ако си представите, тук има хора, които дигат штанги. Или поне се надявам да има. представете си, че държите... Това е основният ви тон. В един момент... Дърпвам пръста си назад. В този момент дигам штангата нагоре. Това е нещо, което съм научил от Готри Гован в Румъния. Негов семинар, това е предимство да имам колан, да не пада китарата, да правя такива неща. Значи, дигаме тона и го връщаме. След това го пускаме надолу и пак го връщаме. И така можем да отклоняваме тона в двете посоки. Защото, ще видите след малко, в типичното рок вибрато, там нямаме възможност да свалим тона и да го направим по-нисък. Така че това е нещо, което чуваме. Но... Има, разбира се, много рок китаристи, които правят това. Брайан Мей, Ули, Йон Рот от Скорпионс и много, за които аз в момента не се забравям имената, не се сещам. Добре, какво можем да направим, освен да пуснем палеца? Можем да си изберем момента, в който да стартира това вибрато и това е много... ако след това посвиря върху някаква музика, ще го чуете в самата музика. Можем да изберем момента. Като че ли най-естетично е това да се случва в края на тона, когато тона започва да затихва. Защото вибратото, освен всичко друго, е начин да направим тона по-продължителен. Да го направим жив и по-красив, но и да го задържим по-дълго време. Защото този тон умира. Както казва Аарон Копланд, съвремен американски композитор, тая енергия се трансформира в някаква друга енергия. Защото знаете, че в физиката тя не се губи. Енергията от този звук в момента премина в... Не знам, нещо друго. Може да е светлина или електрическа енергия, не знам, но нещо друго. Така, обаче ако задържа този тон... Да, може да стане по-дълго време. Значи, избирам си момента, в който да го направя. Нека сега всички да изсвирим тона без вибрато и когато кимна с глава, това ще бъде знака да стартираме вибратото. Взема едно такова музикално решение. В повечето случаи, докато свирите музика реално в песните, не е добра идея да атакувате тона от самото начало за вибрато. Така че ще го оставим за финала. Добре, готови ли сме? Раз. Всички на ла, тук четвърта струна. Раз. Два. Три. Четири. Тон. Вибрато. Много красиво. Добре. Сега можем да си разпределим тоновете. Добре. Може ли аз да кажа нещо само? Да. Тук, ако имаше някой художник в академията, такъв обаче човек, който се занимава с живописи от художествената академия, той веднага ще каже, че това му са много познати понятия, тъй като художниците също използват думата тон. Те не говорят за боя, за такива работи, а казват тон. И точно това имат предвид, че той е тон, който те полагат, ако е някакво синьо, те го изработват от много различни, както при нас при вибратото. Те не нанасят просто едно чисто синьо, ами те го смесват, за да получат определен тон. И това сигурно нещо прилича на нашето вибрато, защото термина е един и същ тон. И те емоционално това имат предвид, може би. Mm-hmm. Може ли да се направи според тебе аналог между двете неща? Разбира се, че може да се направи такъв аналог. Аналог между... Аналог между това, че ние трябва да изработиме всеки тон. Mm-hmm. Както художниците изработват всяка четка. Да, както с четката има различни техники по същия начин. По същия начин и ние разполагаме с пръстите, с ръцете си, за да оформяме тона. Добре, нека сега да го направим с различни тонове. Добре.
Колко човека сме? 10? 10.